среща приятели. Вече сте в минутите на седмичното телевизионно предаване Балкан Фолк. А аз съм Весела Кънчева и с удоволствие ще вляза в ролята си на водеща и този път, за да ви запозная с фолклорни изпълнители от различните краища на страната. Те ще покажат най-доброто от своя репертуар, ще ни разкажат повече за него, за родните си места, ще споделят и впечатленията си от участие в музикални празници Еврофолк. Това е начинът да се докоснем най-добре до пъстрата палитра на българския фолклор, да усетим неговата красота, сила и магия. Предполагам, че следващите минути ще са истинска наслада за почитателите на фолклорното изкуство, каквито вярвам сте и вие. Така че нека сега в една минутка да видим кратък видеоанонс на предстоящата ни среща. Днес Балкан Фолк ще започне с две автентични песни от репертуара на групата за автентичен фолклор към Народно читалище Пробуда, село Любенец, община Нова Загора. Заглавията са Стояно Стоянки и Стоян Настанка Думаше. След тях ще завием Пазарджишка Копаница заедно с клуба за народни танци Тракийско Злато, село Юнаците, община Пазарджик. Гайдарска сюита и Китка Родопски песни очаквайте в изпълнение на фолклорна група Орфей към Народно читалище Родопска искра, град Чепеларе. Във втората част на днешното ни предаване ще разположим класацията Песен на месеца. По правило, в тази първа юнска среща ще преминем през пълния регламент на рубриката. Видяхте как ще изглежда днешното издание на Балкан Фолк, откъде ще са изпълнителите, кои са песните, които ще представят те. Време е да преминем към първите от тях. Те са от Новозагорския край. Ще слушаме автентичен фолклор точно от тази част на България. Изпълнителите са от село Любенец. Стояно! Нека най-напред да се представите вие. Аз съм Има Стоева, председател на читалище Пробуда, село Любенец. Секретар на читалище Пробуда, село Любенец, община Нова Загора, Мария Петкова. Вие сте първите, които участват в Световната купа по фолклор. Това е нейното първо издание тук във Велико Търново, 2016. Защо решихте да вземете участие в този форум и да се състезавате в него? Защото заслужаваме да участваме. Сигурно сме в това, което знаем и показваме какво можем. Какво представихте? Ами ние сме група за автентичен фолклор и нашите песни са чисто автентични, без съпровод. От нашия край. А какво е характерно за тях като теми, като начин на изпълнение? Ими като теми общо, заето от битовизма, там където живеем, населеното място. И най-вече едната песен, която е да възпей хубостта на българката, да. Която е надгряла даже и слънцето. Това е. Тук как се чувствахте? Отлично. За първи път ли сте във Велико Търново? Много пъти сме идвали във Велико Търново. Носители сме на почетния знак
на Старопланинския събор. Лауреати сме били. Много години сме участвали. А какво ви връща тук? Любовта, и, да, към любовта към фолклора. От автентичния сега преминаваме към обработения фолклор. Ще гледаме танци в изпълнение на един клуб, който ще локализирам мястото, откъдето се намира селото, община Пазарджик. След малко ще видите кои са изпълнителите. Те се представиха на хисарска сцена по време на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Да видим как. Thank you.
след изпълнението на клуба за народни танци Тракийско злато от село Юнаците, община Пазарджик. Държа да им пожелая още много успехи, да работят със същия жар, същата любов, да съхраняват българския фолклор, да го предават на бъдещите поколения. А сега от сцената в Хисария отиваме на тази на Старопланински събор Балкан фолк, за да слушаме и гледаме гайдарска сюита и няколко песни в изпълнение на фолклорна група Орфей от град Чепеларе. Този състав е един от традиционните, който има най-много участие в съборите и шампионатите от голямото семейство на музикални празници Еврофолк. Благодаря, че приехте поканата на Балкан фолк да присъствате и в 20-то юбилейно издание на събора. Как сте и как се чувствате в днешния дълъг ден? Благодарим и ние за поканата. Ми чувстваме се добре, въпреки дъждовното време. Пък, може пък да за хубаво по вода да върви. Много добре, като всяка година, смисъл, нали, за тези години, които сме присъствали на фестивала, за това идваме. Колко години станаха?
жените подсказват 16 години. Благодаря ви от сърце за този жест. Идвате от Чепеларе. Няколко думи за района, за самия град. Чепеларе, планински град, курортен град. Опитваме се да поддържаме, нали, народния дух и фолклора в това селище. Групата е към читалището. Това, което вижда тук, това е част от нея, защото не всички има възможност да присъстват днеска. И в общи линии това. Съхранявате фолклора по един достоен начин. Имате и преемственост в колектива. Тази година с какво се представихте на сцената? Много се радвам, че наистина има преемственост, защото, нали, въпреки жените, които са на така малко по-голяма възраст, имаме и вече и подрастващо поколение, което така изявява голямо желание да продължи това, което ние правиме. Тази година се представяме с китка родопски песни, две сола, Мариана Евтимова и Мария Бечева. Направихме един родопски танц, който е автентичен танц, и едно свирене с гайдя, гайдарска сюита. Thank you.
Вече сме във втората част на предаването, времето, което ще отделим за рубриката ни «Песен на месеца». И тъй като това е първата ни среща за месец юни, това означава, че ще видим класацията в пълния и регламент. Какво означава това? Че в началото ще си припомним четирите песни, които участваха в класацията през месец май. Ще излъчим песента победител, след това ще изтеглим жребия, за да разберем при кого ще отидат нашите музикални награди. След като изтеглим жребия, последното, което ще направим е да ви представя и четирите песни, които ще участват в класацията ни за юни. Започваме всичко това по реда си с песните на месец май. През май 2017 година в класацията «Песен на месеца» участваха песните. Като първо предложение слушахме «Дай си ма майчинко» – изпълнение на фолклорен ансамбъл «Изворче» към Народно читалище Христо Ботев, Крумовград. Под номер 2 в същата класация и през същия месец звуча «Препетрунко» – пее женската певческа група към Народно читалище Свети Свети Кирил и Методий, град Раковски. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец май – «Пустите наши две думи». Песен от репертуара на женски хор Средногорски звън към община Челопеч, село Челопеч, община Челопеч. Остана да ви припомня и четвъртото предложение от класацията «Песен на месец май». Слушаме Еркечка Китка. Изпълнява фолклорна група «Здравец» към клуб на пенсионера Свети Георги, град Поморие, област Бургас. След като чухме песните на месец май, сега е време да обяви и песента победител. «Дай си ма майчинко» изпълнява фолклорен ансамбъл «Изворче» към Народно читалище Христо Ботев, Крумовград. Честито на изпълнителите и на техният художествен ръководител Русица Дибакова. Да ги слушаме още веднъж, предполагам и вие, и аз с огромно удоволствие. Още веднъж честито на изпълнителите от Крумовград. Те са невероятни, прекрасни хора, по прекрасен начин пресъздават родопския фолклор. Пожелаваме им успех и до нови срещи им казваме на тях, а на вас, приятели, сигурна съм, че вие сте нетърпеливи, за да разберете при кого ще отидат нашите музикални награди. Време е сега да изтеглим жребия, за да разберем при кого ще отиде първата от тях. И така, Петър Добрев от Хармали печели първата ни награда. DVD, продукция на Еврофолк Велико Търново. Шанс да участват в томбулата имат всички зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Иваничка Лалова от Пирдоп получава втората награда. Остана само още една. И така,
тя е за Анета Стоянова от Пловдив. Честито казваме и на Анета Стоянова от Пловдив. Уважаеми дами и господа, вие може да участвате в класацията и през настоящия месец. Сега ще гледаме Аркечка сватба, изпълнение на група Здравец от Поморие. Те се включват в класацията ни за месец юни. Желаем успехи на тях! Второто предложение в класацията ни за месец юни е песента «Пустите наши две думи». Изпълнението е на женския хор «Средногорски звън» към община Челопеч. Да слушаме изпълнителите и да пожелаем успех и на тях. Пустите наши две думи, дуде мари, пустите наши две думи. Дето си с нощи думахме, мари, дето си с нощи думахме. Край вода, край воденица, дуде мари, край вода, край воденица. На треба, треба зелена, мари, на треба, треба зелена. Две думи, дуде мари, с нощи думахме, край вода, дуде мари, край. Оздолу Идо, Шарена колца. Това е третото предложение в класацията ни през шестия месец на годината. Изпълнителите са от Народен хор Българче към Общински детски комплекс град Велико Търново. Стискаме палци и за тях. Оздолу Идо, Шарени колца, оздолу Идо, Шарени колца, ширили, пирили, бира, бира, бой, шойвата, бойвата, боенда. Припка, ето ми девойче, девойче. Кола ми се рипка, приколата припка, чифлиган, чифлиган, каледичка, дин, дин, девойче. Пако ли беше у колата, рай на себе.
каледичка дин-дин, девойче. Севдано. Изпълнението е на ансамбъл за народни песни и танци от село Брестник, на който също пожелаваме успех. Това е четвъртото ни предложение. Гледайте и слушайте внимателно. Приятели, това е всичко от нас за днешната ни среща. Сега знаете, че приятели, това е всичко от нас за днес. Сега е ваш ред да гласувате за любимата си песен. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Има още един трети вариант за връзка с нашето предаване. То е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега ви казвам довиждане, до следващия път по същото време. Yeah.